Недостигът на кадри за туризма в последните години накара работодателите да предлагат адекватно заплащане и условия на труд. Така, например, вече няма глад за главни готвачи, които доскоро намираха препитание основно в Кипър, Гърция и Испания, сподели заместник областният управител на Добрич Красимир Николов, който откри специализираната борса. Пазара е този, пазара на труда, който сам ще регулира доходите и ще доведе до това все повече квалифицирани кадри да остават в родния туристически бранш. Част от търсещите работа посещават борсата за пореден път. Преди две години също участвах и тогава получих обаждания, предложения за работа и ми беше много полезна. Затова сега пак съм тук. Васил Гюров от Крушари до сега е разчитал на обяви в интернет или е чукал от врата на врата. Напълно съм удовлетворен. Има достатъчен избор от работодатели. Не само в Добрич и регион Добрич, но и Албена Запад и Песец. Работодателите пък са се постарали да предложат привлекателни условия. Основно с възнаграждение и с нормални условия на труд, които предлагаме. Освен на основното трудово възнаграждение, което предлагаме, предлагаме безплатен транспорт и 50 лева ваучери за храна всеки месец на персонала. Директорът на бюрото по труда Васил Сивков сподели, че са провели обучение на над 200 безработни по професии в туристическия бранш, за да удовлетворят максимално очакванията на бизнеса пред прага на активния морски сезон. Промоционални предложения за целия дом от мебелна фабрика Нов дом Ямбол. Изберете българското. Комбинация от високо качество и достъпни цени. Доставка веднага. Защото вашето удобство е нашият успех. Заповядайте във фирмения магазин в град Добрич, булевард Добруджа 24. Мебелна фабрика Нов дом Ямбол.